Искам да ви покажа как да се включите в предизвикателството на Russell Brunson. Абсолютно безплатно е от 6 до 13 септември. Това, което ще покажат е как чрез изкуствен интелект може да изкарваш пари. До края на предизвикателството ти ще имаш готов продукт, с който ще изкарваш пари. Те ще показват стъпка по стъпка как се правят нещата. Винаги гледам предизвикателството на Ръсъл, защото той хваща и елементи и маркетингово, и новостите, иска да ги приложи и да ги използва на пазара. Така че, ако искате да се включите, натискате Save My Spot, линк, който съм ви дал, попълвате си името и имейла и телефона, натискате Get My Free Ticket. Напълно безплатна е регистрацията. И си следват стъпките. Ако нещо не разбирате, винаги може да направите скриншот и да го дадете на ChatGPT да ви го преведе буквално. Ако искате, може да станете и вие афилиети, т.е. да разпространявате събитието на Ръсел. Ако искате да го направите, пишете ми, ще ви дам линк как и вие да станете афилиети, т.е. да давате ваш линк, чрез който да се разпространява събитието. И това е нещо, което Ръсел винаги го прави в всичките си продукти. Той използва естествено и платени реклами, но и ако сте чели книгите му или ако сте карали курсовете, знаете за тези Dream 100, които използва и това нещо той го разработи и го разраства, като вместо да плаща всичките пари за платени реклами, той предпочита да даде някакви пари на хора, които да разпространяват събитието му и така да достига до още повече хора. Но за това ще говоря в някое друго видео. Чао и до скоро!